Станбе, исках да ти покажа как да ползваш този индикатор Average True Range, да ти казвам за цели, такива както ти си го написал, ама да, както да е, на 10 свещи ежеш ATR. Ама ATR не ползва просто сметката му е много сложна. Затварянето, спрямо отварянето, на предната свещ, някакви шибани и такива. По-сложен. Ама ако му вземеш информацията, идеално. И сега ако чакавим, примерно тук сега, зигзага, същата, която го обръща. Той върна нагоре и прави нов връх. Те образува. И сега тези свещ, който бе? Доларена, добре. Дед го обръща и го миря ето където иде са пада. Хоп, 38. Той са 3-4 пипса. 4 по 3 го умножавам. 12. Сега не му съм много точен, ама ти като работя си точен. И чакам да излезе или отгоре, или отдолу. Продавам или купувам. И тук сме влезли. Като влезем, търсим колко бяха 12, 24 пипса, значи 2 пъти на минуса адмик. 24 пипса. Малко по-рано ще излиза, ама ако стане, де. Добре. Това е окей. Сложим един чек сайт, ама трябва и да ги броя. Сложа един калкулатор. Една сделка плюс. Сложа другия калкулатор. Така. Плюс 24. Така. И чакаме пак. Тоест робота чака зигзага да се обърне. Ето тук се обръща на тази свеща. Обръща се, обаче като имаме доджи. Басъл. Ще го гледам те сега. Обръща се тук 4,5 пипса. 4 по 3. 12. 13 на 14 пипса да служа. Значи 14 пипса. Ето е. Кутийка от 14 пипса. Цената мине оттам басната. 14 пипса. Купувам явно. Значи 28 търси. Вито и много далеч изглежда. Остана, 28, 2 сделки. Плюс 1. 28 пипса, плюс 28 пипса. Чакаме пак същата работа. Ето и нещо обръща тук зигзага. Та свещ. Значи ATR-IE. 55,5 пипса, 15, 16, 17 случай. 17 пипса. Къде 17 пипса? Малко над него ще сложа. Купувам явно. Търсим 20, 34. 34. Ти случва ли се сега така? И за малко. 34. Той ще излезе на минус с стройка. Да гледам как са херпендели така. Сега да речем, че мога да влизам в още една сделка, ако напишеш за четвърката. Той обръща втората свещ, което е 3 по
3 по 3, 9. Айде на 10 ще го закръглим. Ще търсим 20. Значи минуса на едната сделка е тук. Минуса на другата е тук. Плюса, тук колко тако сме. Плюса ще го направя жълт. Жълт е някакъв. И плюса на другата те. Те излизат с... Чай да отбележа сега. Че излиза. Не знам другата дали ще излезе. Излезе, ама на хуйня. Значи ти го махаме. Тъй. Сега след като е излязла, опет е съща. Найде. Чакален тук. 6,5 по 3, 6, 3, 18, 19, 20 пипса. Славяна се тук тъй. 20 пипса. Да видим какво се случва. Купуваме и търсим 40 пипса. Ти малко по-дебела сделка. Обаче излиза минус. Мама и дай ба. Тъй. Като излезе минус, чакален тук доджето, което показва пак същата като сделка. 20 пипса. Тъй. Малко успешно. 40. Това е явно, може би пак ще само минусимто и някакъв пазар няма да го включваш така те през помощите. Най-добре колкото са. 8, да. Така че с половина някакво се занимава. Леко става. Тъй. Да, излиза. Като се занимаваш с тъй, че що има възможност влизаме в балсам на майката. Така. Какво правиш, бе, шмиргел? Дели ти как? Те тук някъде излизаше. Търсим зигзаг, с далавера. Лъпс, той го обръща. Той е 15 пипса, 16, 17 пипса. По 3, нали? 17 пипса търсим. Продаваме и търсим 34. Той супер добре се е случило. Явно. Кога излиза? Вау, мен. Alright. Тук няма да изчислявам нищо. Като има такос, не бих влязал. Тук въобще е човек. Той си бал франка. Бъхли. Ти как ще ви... Ти би го изчислил от тука. Честно казвам. Те тъс е щяна на истинска мяза. Което е само за тест 18 пипса. 18 пипса по 3. Аз забравих да броя сделките, да е бама. 3 по 18, 54. 54 пипса. Це ми интересно какво ще стане просто. Иначе бих тук вече почнал да чакаля, значи. Това нещо е.
При сигурно някаква новина там ще му бамайте. Значи 6 пипса, 6, 3, 18 пипса, 18, сделка ще излезе 100%, 18, 36, може да излезе 36 пипса са бая. 36, ама те сигурно, защото искат пак да целунат тук, да. Може пък и да излезе, ама виж работа ще влезе от тук, а не от където аз исках защото тук е новина и бао си Франка. Тъй, какво става тук? Та се излеза, значи да се чекваме, а пък тук явно вече сме влезли, да, на колко пипса беше цигър, че забравих. 50 и нещо, 54 пипса, значи 108 търсим надолу. Честно ли? 108 пипса, знаеш де са 108 пипса? И аз не знам, и сега ще видим. 108, бе, ало. Тук са 108 пипса. Тук. Пък минуса на 108-те сделка е тук. Тъй, да коста. Оп, браво, 108 пипса спечелихме. Да ме повярваш. И сега сме... Пак тук, ама ви сме старвали вече. Та се тако обръщат далаверата. Да им пони дали ще излезе. 6 по 3, 18. 18 пипса. Тук е трябвало да влезем. 18, 36. Тук ще е целта. Че това ако върне някакъв пулбак, ще вляза пак. Да. Ама... Добре, една сделка. Имаме... 36. Той няма да го броя всъщност тази сделка. Една... 2... 3... 3 печеливши до сега. Само печеливши ще броя. Ти като не си печелившо, какво стърчиш така? 3, 4, 5, 6, 6 печеливши сделки. Загубенца една, 2, 2, значи 8 сделки. Да ще видим после.